Хора, познавам този човек от има 10 години и наистина мога да гарантирам, че миналото лято просто не беше той. Не мисля на никой лошото, не бих дал лош или грешен съвет. Просто споделям какво проработи при мен. Не правя това видео за популярност. Семията дали някой ще ме последва, ще ме лайкне. Просто с това видео бих искал да бъда полезен на всеки един, който се намира в кофти положение. Хора, от доста време се каня да направя този клип. Миналата година, лятото, получих паник атака. И това беше едно от най-ужасните ми лета. Цялата история започна, когато започнах да се храня в една бърза закусвания. И ми стана зверски лошо. Оттам дойдоха и паник атаките. Симптомите са ясни. Всички задъхване, участен пулс, имах чувството, че умирам. И това нещо продължаваше постоянно. Всеки ден. Оттам започнах да изпитвам ужас, да излизам от вкъщи. Беше ме страх дори да отида на работа. Постоянно имах чувството, че ще ми стане лошо. Събуждах се сутрин и си мислих, че ми е лошо. Направих си всякакъв вид изследвания. Какво ли не, всичко ми беше наред. И нямаше никакви причини здравословни, които да ме притесняват. Но не можех да се оправя и това нещо беше ежедневие, беше кошмар. Миналото лято беше адски топло, беше ме страх дори да излезем навън за най-леките неща, които мога да свършат, тъй като мислех, че ще ми стане лошо. Гледах много клипчета, четох много в интернет, търсих всякаква информация какво да направя, за да може това нещо да се спре. Намерих една статия, в която човека беше опитал, че трябва да се правят предизвикателства и да се изправиш срещу страха. Така и направих. Започнах да се предизвиквам. Започнах да правя неща, които ме плашиха. Започнах да хода в планината. Да съм далече от вкъщи. Да бъда на места, на които действително, ако ми стане лошо, аз няма какво да направя. Постоянно си повтарях, че ако сам не се справя с това нещо, няма кой да ми помогне. Лека по лека започнах да се подобрявам, започнах да спортувам, започнах да правя някакви упражнения и резултатът беше преходен. Нещата не се случиха изведнъж. Нямаше магическа пръчка, с която да размахам и всичко да бъде наред. Това нещо продължи около година. Година борба с тези паник атаки. Но, предизвиквайки се постоянно, това нещо ми помогна да го преодолея. Не го правя това видео случайно. Днес се качих на връх Мусала с мои приятели. В момента слизам. И искам да ви покажа, че и вие може да го направите. Не е казано да тръгнете да изкачвате Мусала. Не че е нещо, кой знае какво. Да, наистина трудно е. Но може да започнете и с някакви по-леки преходи, по-леки разходки и постепенно да се преборите с това нещо. Да, знам, казано отстрани звучи доста лесно, но повярвайте ми, никак не беше лесно. Но има начин и аз съм жив пример за това, че човек може да се справи с такова нещо. Има хора, които не могат да решат този проблем с години. Смея да твърдя, че в момента съм окей и не изпитвам такива страхове, каквито изпитвах миналото лято. Следващия път, когато ви стане лошо, сетете за мен, ако въобще изобщо има някой, който да гледа това видео, и си кажете: окей, това момче успя, защо аз да не мога? Опитайте. Нищо не ви пречи, не мисля на никой лошото, не бих дал лош или грешен съвет. Просто споделям какво проработи при мен. Надявам се при вас да проработи и да се избавите от тези неща, защото повярвайте ми, знам какво е и не е никак приятно. За тези от вас, които са се качвали на Мусала, те знаят, прехода не е лек, но при поддържане на пулс от 160 удара продължително време, смятам, че сърцето ми е наред. Когато пак се опитва да ми става лошо,
бих си казал, ти се качи на мусала и ти нямаше нищо. Това нещо би ме успокоило. Можете да видите видеото от качването ми на мусала в канала ми. Пак казвам, не предизвиквам никой да се качва на мусала. Може да отидете да се разходите на Витош или някъде, където ви харесва. Но знаете, че има изход от тази ситуация и че всичко е в главата. Не си заслужава да си пилеете времето, след което да си казвате: леле, защо не направих нещо по-рано. Да давате пари за лекарства, за различни изследвания и навсякъде да ви казват: няма ви нищо, а вие да се чувствате зле. За мен ключът е в природата. Тук е тихо, спокойно, въздухът е чист, храната е хубава, перфектни условия, един човек да се чувства добре. Хора, познавам този човек от има 10 години и наистина мога да гарантирам, че миналото лято просто не беше той. Беше различен човек, където сме му предложили да ходи. Все беше: аз такова, чакай тук, нали знаеш. Просто не беше той. Много се радвам, че човек, с който се запознах, се завърна. Също така, приятелите са много важни. Те също много могат да ви помогнат за такива състояния, така че излизайте, забавлявайте се. Не се затваряйте в себе си. Правете неща, които да ви карат да мислите в различна посока от тази, която да стоите в къщи и да си повтаряте колко ви е лошо. Знам, звучи лесно, казано отстрани, но аз като човек, който го е живял, съжалявам да се повтарям, мога да ви кажа, че това нещо работи. Аз мога да потвърда. Той е тук, без оправдание. Даже, това не знам дали хубаво се каже, ако трябва той ще го изреже. Вчера вечерта ми се оплака, че има стомашно-чревни проблеми и малко се притесняваше дали да дойде. Това миналата година нямаше шанс. 100% си оставаше вкъщи, не веднъж с някакви глупови оправдания от сорта: вчера ме болеше главата, не ми беше добре, днеска няма да дойда. Тази година, его е, тук е. Благодаря ви за гледането и се надявам да помогна на повече хора с това видео. И да знаете, не се предавайте, има решение на проблема.